И така, здравейте хора, аз съм Марина 1 и както виждате, днес няма да играем на нищо. Аз ще ви покажа как да си сложите интро, като моето или някое друго, но аз да, и нека да започнем. Първо трябва да си изтеглите това видеодер, но за да го изтеглите трябва да си изтеглите Aptoide. Значи тегли се от Google, пишете Aptoide, влизате в първия сайт, инсталирате си го и така. Значи влизате в Aptoide, пишете ето тук, чайте само смена, видео, пишете видеодер и като напишете видеодер няма да ви излезе, трябва да дадете малко по-надолу и ето го, ето тук, натискаме и ето видеодер. Инсталирайте си го и това е втората част от интрото. А третата е само Viva Video и Mobizen. А ето това, което го виждате, то си от Mobizen, просто аз не знам как ми изкочи. И да, гледайте какво трябва да направите. Влизате в видеодер, тук ви показва, трябва да натискате ОК и трябва да напишете следното. Ето горе, което е в червено. И ви излият разни интра. Значи е това тук, Free Epic Intro Template, Free Intro No Text, HD, Template и е такива. Сега, примерно, кое е? Аз съм си изтеглил, няма сега да тегла, просто ще ви покажа откъде. Примерно искам това. Значи пускате си го, да си го изслушате. И да, значи тук е така ви излиза да си изтеглите само аудиото, но не се бъркайте. И дате по-надолу и ви излиза това видео download линк. Да, значи това има много малко качество, но другите, значи теглите си най-доброто качество, ако искате да е добро. И то ви отива в галерията. Сега, отидете в галерията, за да видите да, ето тук. И ви се създава папка видеодер. Ето я. Да, и ето тук е така. Това е интрото, което може би по-скоро още не съм направил, но тук ето това е то. И то все още се прави, по-скоро още не е почнато да се прави. И след като вече го имате, отивате към Viva Video. И натискате тук е така Edit. Оп. И идвате тук е така на видеодер. И си избирате вашето интро. И тук е така долу натискате Add. И после долу. И вече вие почвате да обработвате своето интро. И тук е така, виждат три иконки и натискате тук е така на Edit. И след това идвате тук на текст. И пускате видеото. Така нагласявате си къде да сложите това. И тук е така. Ето, даже и сега ще си направя интрото пред вас. Пишем така do. Окей. Тискате тук така се го големявате, примерно аз искам да ми е така и някъде тук. Сега малко само го смалим. Тук може да си сложите разни шрифтове. Моя ето този. Тук е така. И да, вече си имате... О май гад. Вече си имате такова. Вашия надпис. Чайте сега пак да го напишем. Така, тискате ОК
Оголемявате си го колкото искате, местите си го на където искате и само малко го изправя. Ето, и натискате тук така отгоре ОК, където е в въгълчето и натискате ОК. И до тук спира. Сега. И ето вижте, вашето интро е готово. Нека да го изгледаме. Да, значи трябваше да го сложим малко по-нагоре. Сега ще... По-скоро... Добре, айде, по-ще го оправим. Или дайте сега. Чайте набързо и сега ще го направя. Значи edit, текст... Сега нека го някъде е и тука. Добре, чайте само видим. Добре. Да, значи където ни го слага точно там. Ето това е така. Значи трябва да си намерите точното място, където ще си го сложите. Да. По-скоро да, където ще сложите надписа, защото трябва да е или точно където, или да не приема през цялото време само пише едно и също. А по едно време да изниква, друго по едно време да се маха и така. Сега пишем. Да. Така. Сега ще го оголемим. Ей така. Оп. Точно. Слагаме си шрифта. Тук трябва да си изтеглите шрифтовете и натискате ето тук. И сега... Да, ето тук е така да си определяте къде да свърши интрото. И ето тук е така, значи от тук нататък вече няма да има надпис. И нека изгледаме интрото. Така. Така, вече имате вашето интро и натискате тук така отгоре ОК. После натискате Share или Share и е тук е така Export to Gallery, което е над Instagram и WhatsApp. Export to Gallery. Normal или Height. Аз ще натисна Height, за да е по-добро качеството и всичко. Значи, тук ще трябва да изчакаме малко. Значи, ще паузирам докато зрее, защото ще отнеме доста време от клипа. И да, ще се върна, когато всичко е заредено и да, ще се върна след миг. И да, както виждате, сега сме на 95%. Да, значи едното примерно може да бъде интро, другото аутро. Правите всичко. И вече това е във вашата галерия. И вече вие си имате интрото в галерията запазено. Така, нека сега да ви покажа как да си направите, по-скоро как да го сложите. Влизате в Mobizen, по-скоро е тук така това като ви изкочи. Идвате на ето това. И където ви е видеото, примерно ето тук, натискате това, дето е до не кошчето, не споделянето, а едитването. Натискате на него и ето тук ви пише плюс интро, плюс аутро. Натискате, слагате си интрото от папката, натискате Done и вече имате вашето обработено видео, което е с интро. И така, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за мен, харесайте за още видеа и линк към канала на Деян и линк към канала на Big Boss или на Дани ще има в описанието. И да, това